само като си го помислих това, изведнъж аз се отделих от това тяло и видях, че е един познат. А че не си ти. Че не съм аз. Аз просто през неговия поглед го изпитвах цялото това нещо. Уа. Сетих се, че бях сънувал един такъв сън, дето бях такъв, окей, това не е сън. Спомням си, сънувам. А като какво го усещаш? Ами не сън е, аз го сънувам и на мен ми се случват някакви неща. Обаче съм е такъв. Ти си awake, а т.е. буден се едно. Ти си... Не, аз лягам да спя. Лягам да спя и сънувам, че съм на някакво място и се случват някакви неща. И аз съм такъв, окей, няма логика това да ми се случва, защото аз не съм такъв човек. Осъзнат сън. Не знам какво беше. Просто няма логика. Това не съм аз, си мисля. Мисъл, всичко това, което се случва с едно, това не съм този характер. Да. В смисъл, не съм този персонаж в живота. И само като си го помислих това, изведнъж аз се отделих от това тяло и видях, че е един познат. А че не си ти. Че не съм аз. Аз просто през неговия поглед го изпитвах цялото това нещо. Уа. И го виждам, че е познат и нали вече малко повече продължи съня и се събудих. Обаче се събудих съм такъв, то какъв беше това сън, какво беше това? И съм такъв, айде не се филмирам. В смисъл, защото беше някакъв филмански сън. Да. И ми звъни той на следващия Човек. ден, същия и вика, имам ти да справям нещо, какво стана. И аз съм такъв, знам. Ама вика, майка, кажи го Ама- все пак. Това се е случило реално. Това, знаеш какво е най-интересното, че това реално се е случило. Аз като го сънувам, но гледай сега, то няма време пространство. Аз като го сънувам, то вече се е случило. Аха, обаче ти си... Обаче аз го сънувам. Това е супер странно. Това е супер странно. Аз го сънувам вече постфактум. Да. Не е пророчески, защото и пророчески Да. ми се е случило. Да Да. сънувам нещо, ще кажа, окей, това ще стане. Да. Това някъде напред времето ще стане. Но този път беше различното. И то още по-странното, че време пространството се изкривява. Да. Аз сънувам нещо, което вече е минало, не знам за него, Да, обаче се е случило точно обаче се е това. случило така. Това е супер странно.